Что? Мери Христова, съм собственик на имот в Family Garden. Искаме да отворят улица Оре, незаконно преградена от фирма Хипервръти. Пречи на изпълняването на законово осъществяем проект за изграждане на ВИК инфраструктура. Това, което знам и което със сигурност е така, че улица Орех съществува в кадастралната карта на град Варна. Следователно, никой няма право да я узурпира. Това е един мирен протест на граждани, които искат да бъдат премахнати незаконните заграждения, за да може да бъде изпълнен инфраструктурния проект. Казвам се Мирослав Петров. Казусът, поради който съм тук, е, че искаме да направим мирен протест пред община Варна поради неизпълнението на заповед, която е издадена от кметство Младост за премахване на незаконни ограждения на улица Орех. Тези незаконни ограждения възпрепятстват преминаването по улицата на жителите на квартала Победа от една страна и от друга страна възпрепятстват изграждането на водопровод и канализация на цял жилищен комплекс, който се строи в близост с над 570 апартамента. Има издадена заповед за премахване на това незаконно ограждение. Заповедта до този момент не се изпълнява. Заповедта е от февруари месец. Сега сме края на септември месец. Нашият протест е поради бездействието на общината да изпълни тази заповед.